Здравейте, здравейте, приятели! Нека малко така да влезем в ритъмът на фитнеса. Аз съм пак до моят човек Здравко. Как е здраве? Здравко е винаги бил много респектиращ за мен, защото с Здравко ще се конкурираме за преса. А какво говорим наистина за конкуренция, при положение, че има различни типове трениращи в залата. Днес съм решил да споделя с вас това, което виждат очите ми и чуват ушите ми. Понякога попивам из кожа. Но за това ще говорим днеска в това влогче, така че гледайте. Дори се разпенярих. Снимате ли? Еми така е, нормално. Когато сте в зала, обикновено много хора обичат да се снимат и да правят хиляди серии с телефон. Това нещо, което сега ще ви покажа, е така познатият мистер селфи или господин Кифла или госпожица Кифла, които в залата постоянно се штракат и се снимат неуморно и правят хиляди серии и снимки. Малко така, трябва да има повторения, много повторения с снимки. Много повторения с снимки. Повторение. Снимка, повторение. Предполагам, много хора от вас, когато отидат в фитнеса, виждат някакъв прекалено набиващ се здравеняк, който гледа лошо си изцъклен поглед, ценно, че е на някакви витамини, но този човек е, разбира се, така наречения алфа мъжкар, който обикаля навсякъде из уредите. Ама няма смисъл да ви говоря. По-добре вижте този стереотип. Какво става, а? Какво е? Какво искаш, а? Най-здраве тук, какъв проблем? Какъв проблем? Виж как танцуват ламбада. Аз тия вашите протеини, амино там и така нататък и не ги разбирам. Аз не ям такива неща. Ям тежести. Това е малко. Мале, толкова много различни видове трениращи. Сега е време да обявим един от най-умните, най-мъдрите, най-важните, този, на който никой не му иска съвет, ама той па всеки път го дава. Именно говорим за съветника, който обикаля покрай всеки един, когато тренира и винаги знае повече от трениращия. Няма значение кой си ти. Той ще те научи на нещо ново. Ей, не така. Чакай сега. Значи, дай пак на нагоре, леко, бавно, дай. Браво, стига. Хоп, така е добре. Браво. Добре, отпусни малко тук. Добре, всичко е перфектно. Добре, ще наблюдавам и тебе. Давай така, точно така. Дигни нагоре да напълни хубаво вената. Бавничко, по-бавно, може. Давай. Така трябва да го усетиш добре как влиза потока от енергия, да има тук много хубаво смешаване на всичките неща. Дай така. Хоп. Знаеш как е, знаеш. Може ли такова нещо сега? Дай по-така малко, опъни хубаво лактите, моля ти се, дай по-лекичко, моля ти се. Ето тук хубаво да опънем лакетчето, така. Гледай напред, защото трябва да се гледаш хубаво. Да знаеш, че като се гледаш хубаво, тренираш себе си, не тренираш някой друг. Точно така, гледай в огледалото отпред, това си ти. Хоп, дай сега равномерно заедно. Хоп, супер си, златен медал. И сега следващия, който трябва да ви покажа, разбира се, е този, който взима абсолютно всеки един уред от залата и всеки един уред трябва да е в негово ползване. Ти няма как да го използваш ти. Ти нямаш уреди. Това са негови уреди. Време да ви го покажа нагледно. Сега ще разберете за какво говоря. Не, имам още много серии с всичките дъмбели, с всичките неща. Не мога. Не, чакай, тук правя още серии, брат. Не дей, моля ти се, имам още 2-3 серии. Стига вече. Аз си правя тук серии. Какво си мислите вие? Тренирам навсякъде. Там също, не, чакай. Чакай само да довърша, тук имам още 4-5 серии. Имам още 4-5 серии, чакай само малко още. Като трябва да тренирам, давай. Предполагам, много от вас са чували някакви много странни звуци, когато са в залата от сорта на Всичко това е от един викащ персонаж, който стои някъде там във ъгълчето или пред очите ви, или върху ушите ви, крещейки докато тренира. Това не е яко, хора. Вижте го.
Hey! Oh! Ah! Предполагам, много от вас, когато са били в залата, са чували всякакъв род тип пеещи хора. Докато тренира някой, изявява своите изключително фалшиви способности да пее. Така че не е лошо да понамалите малко децибелите, да си затваряте устата или да си слушате музиката и си пеете на... Абе, няма смисъл да ви обяснявам, вижте за какво говоря. Давай ги реплей! Чите! Полилей! Вика ми не дей! Спираш! Тролей! О, мали! О, мали! О, мали! So close, no matter how far. Could be much more formula. Forever trusting you we are, and nothing else matters. Друг стереотип, който е в залата, е доста често срещан и повечето от вас му се смеят, ама не би трябвало. Просто ако го видите да прави такива неща, му кажете: приятел, че не дей. Става въпрос за новобранеца в залата. Вижте го. Ей, какво става, бе? Предполагам, много от вас, когато видят тази гледка, им става леко гадно. Не е лошо, когато има толкова много пот. Просто зачистите след себе си. Толкова ли е трудно, бе? Сега ще видите и потния. И така, приятели, това бяха стереотипите трениращи в залата, които виждаме всеки един ден. Предполагам, може да изброите още няколко. Ако се сещате за тях, долу в коментарчето. А ако ви е харесало, лайкче! Турете му един лайк, бе! Няма да възразя също и ако се абонирате тук на тази хубава камбанка, да кликнете отгоре, после да кликнете още веднъж, за да ви уведомява, когато има още постчета и още готини влогове от моя страна. Искам само единствено да ви предупредя такъв тип хора, когато видите в залата, моля ви се, наистина, подскажете им, че не е приятно. Това е всичко от мен. Оставам ви играта до следващия влог. Не забравяйте, че трябва да ви покажа следващия път и колко килограми съм свалил, защото сега не го направих не случайно. Чао!